Също казвайки случайно, се опитах днес в парка, извеждайки кучетата, да разкажа накратко пред тази камера за това как полицията ни пази. После се оказа, че камерата се изключила сама. Не е за първи път, няма и да е за последен. Полицията как ни пази? Ами пази ни да не научиме имената на наркодилърите, които са в парка, примерно при нас. Пази ни да не знаеме много от нещата, които се случват, истината, защото хората ще почнат по друг начин да реагират. Пази ни като ни провокира да правим различни действия, да реагираме по начин, по който е удобно, на тях обаче, не на нас. Пази ни и като ни манипулира, представя ни пред обществото като нещо, което не сме. Провокира ни да говориме за нещо и после или по различни начини представя човека такъв какъвто не е, но какъвто е удобно на самите тях, на полицията. Дали са специалните служби, дали е МВР, полиция, долното ниво тапанари, все е ниво тапанар. От тапанар нагоре, та до баш големия тапанар. Затова искам да кажа в парка, един път случката, която се случи, беше следната. В парка минават понякога цигани с каруца, коня препуска бързо. Така се случи веднъж и когато бяхме стигнали почти до алеята за църквата и трябваше да завиваме обратно вече към другата дълга алея. В парка влезе каруца, водена от цигани, препускаш кон и няколко от кучетата се впуснаха, моето включително. Освен това имаше и деца, имаше и хора по алеите, които биха могли да бъдат сгазени, никой не реагира нищо. Аз се ядосах, казах, че ще им метна пиратка, но не го направих. Някъде около 5 минути след това, явно не случайно, влезе полицейска кола от тези, които са тип летящо крило, или както им казват. С 5 полицаи вътре, настанили се удобно и отиде до така нареченото кафе или лавка на училището, което е в парк. По някаква случайност се е преместило по-далече от училището, но това са други игри на общината. Отиде там, полицайите отидоха там, за да си вземат рекета от наркотиците. За наркотиците много от кучкарките знаят кой е наркодилъра и дори официално казват, ето това е наркодилъра. Аз не го знам, не ме интересува. Щом като хората го знаят, те значи не се крият изобщо. След като и полицията не се крие, а отива там да си вземе официално процента за работката, или както се нарича там по техному, все едно. Аз не се въздържах тогава, ядосах се много, извадих пиратката, но се оказа, че нямам запалка, с която да я запаля. И съответно тези, които ме манипулираха от групата, единият бивш шеф на някакво районно, другите пак в агитката, пак бивши тапанари или настоящи, или каквито и да са там. Услужливо ми подаваха запалка, аз запалих фитилчето на пиратката и я метнах. Тя излетя и гръмна точно над колата на полицаите. Нищо не се случи, само леко се отвори прозорчето, главите се обърнаха към нашата група, не се знаеше кой е хвърлял, никой не реагираше нищо, никой не реагира. Единствено това, че няма никакъв контрол, циганите си щъкат с каруците, препускайки в парка, крадат се коли на воля, идват и се горят в парка, прави се всякакво беззаконие и полицията помага. Ето така ни помага полицията и ни пази. Пази обаче престъпниците, а не истинските хора, които трябва да бъдат пазени. А когато им се обади някой, примерно когато се обадих в КАТ да дойдат и да дигнат колата, която стои пред входа ми и ми запречва входа да мога да вляза в собствения си дом,
Ами, няма ли нареждане, не било законно, нямало основание и така нататък. 1100 отговора могат да намерят. Преди, когато беше сложен знака за сестра ми, явно са били още все пак и малко по-честни и тогава бяха дошли и взели, дигнали колата на един бивш съсед, който пък ни е топил нашето семейство пред Държавна сигурност и са ни наблюдавали тогава за нетрудови доходи, защото правихме нелегално печки. От тези киломбетата, дето са отгледани много от тия цървули, които идват сега тук в София и стават разни шефове и почват да правят проблеми на софиянци и на такива като мене. Както и да е. Те ще си живеят, ние ще скотуваме. Само че няма да е вечно. В един момент ще дойде и за тях същия проблем. Не знам друго какво да кажа, знам само, че когато се разрових около така нареченото самоубийство на Янко Димов, ми беше направена катастрофа на 14 декември. Лично Ганелин Русинов с неговото БМВ застана пред неговата зала, Сливница, спортната зала, а сега вече изложбен салон за мебели. Застана напреко на двете пътеки, на двете алеи, или как се води там на пътя, които можеха да минат коли, и двете ленти. Напреко застана и колата ми не можеше да мине от никъде. Аз убих скоростта до минимална скорост, лекичко се ударихме, излязоха мутрите отвътре и казаха: тия лади много здрави ги правят още бе. Извикаха си КАТ, плати ми се всичко и бях по този начин заплашен да си мълча, да не рова около самоубийството на Янко Димов. След това разбрах, че няколко блока, може би 2 или 3 блока по-надолу, пак в този период, пак в тези години е намерен самоубил се пак случайно. Той е хванал и се самоубил човек. Бившия шеф на Интерпол Свилен Панайотов. На брат му е казвано да не се рови. И аз не съм се ровил, само го казвам като факт. Както сега и шефа на архивите на Държавна сигурност. И случайно се е самоубил човека, без да иска. Случайно с пистолета на негова колежка. И тя може и случайно да е била при него. Само че на истинските мъже сега им пращат жени, за да ги убиват, защото нямат достоинство. Нямат въобще капчета достоинство тия, които избиват така истинските мъже. Защото по друг начин не могат. Или чрез химия, или чрез някоя жена. Изобщо за какво трябва да се убиват. Защото те са били достойни и са си гледали работата. Гледали са си я, вършили се я, могли са много неща да вършат. Тези цървули, които остават след тях, не могат да си избършат сопола, камо ли да си вържат обувките. Както и да е, те ще си живеят сигурно и след нас.